съм извратен. А преди да продължа с извращенията, да ви кажа нещо, което ми се случи днеска на обяд, много странно нещо. До университета на спирката на рейса 9-ка или 9-ка, зависи как го казва, ме срещнах всъщност. Аз един бежанец. Даже бежанец не е правилната дума, защото бежанец е такъв човек от Сирия, който бяга от войната. Този не беше сириец, този беше икономически емигрант, така наречените. Беше дошъл в европейската столица в София, тук за по-добър живот, да избяга от гадното си родно място и да. Този пришелец най-нагло идва при мене и ми говори на някакъв, се опитва да ме заговори и ми казва: извине, че дали знам, че в рейса дживетка, дали има климачик? Аз гледах да все пак мигрант човека, реших да се държа добре с него. Дошъл в София, най-културно го вързах с една свинска опашка, съборих го на зелата. Go back immediately! No Sofia for you! Go back to Stara Загора! Явно обаче човек се е развързал, тъй като, както виждаме, Иван Кирков е тук тази вечер. Да, така е. И после историята продължава до момента, в който Георги разбира, че Иван Кирков е собственик на The Comedy Club. И тогава, Иване, ме извиняй, човек, може ли все пак на Open Mic? Викам: Георги, знаеш как го правим в Стара Загора? Само казвам: пич, не знаеш, че в Стара Загора са ни по-големи хуйовете, може да ще цепнем устата нещо. Както е. Да. Така са нещата в Стара Загора. Както и да е, хора, благодаря ви много, че супер публика сте. Това беше всичко от първата част. Сега правим 10 минути пауза, колкото да може Георги да дойде да свърши. И продължаваме нататък. Благодаря ви много. Продължаваме нататък. Дами и господа, къде спряхме? Спряхме на това с Георги, нали? Между другото му дължа малко извинение на Георги, защото много гадно се чувствам така, защото не обичам да обиждам хора, които имат проблеми, пък не е сериозно хора, защото принципно аз не знаех Dirty Sanchez какво означава. И пиша в Google Dirty Sanchez и гледам пак първа страница на Георги майка му отгоре. Нищо, продължаваме нататък. Dirty Sanchez Mature Edition. Като си говорим за тъпи работи, не ви ли е писано да гледате Бойко Борисов само по телевизора? Сутрин ставате, пускате телевизора, Бойко. Отварям вестника, Бойко. Отварям компютъра, Бойко. Пускам радиото, Лепа Брена. Отварям холодилника, в холодилника има вафла на Бойко Борисов. Супер! Това са гърците, вече. Само за едно не е прав Никола, защото и аз гледам супер много телевизия и се дразня, че навсякъде познати лица. Пускаш канал 1 Бойко Борисов, пускаш BTV Бойко Борисов, пускаш порното на Георги майка му. И стига толкова, защото аз не съм злопаметен принцип.